Както знаем, свинефермите не са най-веселото място, особено ако си свиня. Ако пък си умна свиня, рано или късно ще започнеш да планираш отмъщение и да копнеш за свобода. Денят на прасето е трилър, дело на хитовия американски писател Джош Малерман който тук ще ви впусне в история не с нищо друго, което сте чели до сега. Във фермата на Джеф живе свиня на име Пърл, която определено почва да буди притеснение в своя собственик. Стойките, мимиките, настроението, реакциите и цялостното поведение на Пърл са прекалено човешки и по всичко личи, че той не е като другите прасета. Но дали високият му интелект и плановете му за бягство няма да нанесат смъртоносен удар по алчното, жестоко и ненаситно човечество? Денят на прасето е оригинално замислен и изключително забавен хоррор роман, който ще ви накара да погледнете животните с нови очи.